Здравейте! Вие сте с предаването за економика и финанси по Нова нюс – Ревизия. Аз съм Йордан Бързаков и днес ще си говорим за строителството на пътища. За това как можем най-накрая да започнем да строим бързо, качествено и модерно, но и така, че стотици милиони левове всяка година да не потъват в джобовете на неизвестни лица, пари, които няма да си върнем никога. Време е за Ревизия. Законът, освен буква, има и дух. Онзи фундамент на ценността, която този закон трябва да пази. Всеки закон има своя философия, свой основен морален код, самият смисъл на неговото съществуване. Да вземем, например, законът за обществените поръчки. Единствената причина той да съществува е за да гарантира, че държавата ще изразходва средствата на гражданите по най-чистия, прозрачен, изгоден и благоприятен за всички начини. Ценността за смисъл на този закон е прозрачността и конкуренцията. Законът за обществените поръчки би трябвало да гарантира, че пред държавата всички стопански субекти са равни, за това когато държавата обяви поръчка, условията за всички са еднакви и в условията на конкуренция те представят своите оферти, а най-добрата печели. Така печелят всички. И държавата, защото е успяла да създаде успешен проект, компанията е изпълнител, защото е направила добра печалба, и гражданите защото парите им не са загубени. В тези условия има и друг важен момент. Изпълнителят носи пълната отговорност за своето изпълнение и при всеки проблем може да бъде губен, сменен или каквото друго предвижда законът. Това е по духа. Буквата на закона обаче може да бъде доста по-особена. Такъв е, например, случайът с известната схема автомагистрали. Буквата на закона позволява на държавата да налее пари на Министерството на оригиналното развитие и благоустройството, а то да ги налее към своята институция Агенция Пътна инфраструктура. Цената на упражнението е 3 милиарда лева и целта е да се построи, например, магистрала Хемос. Именно тук законът изведнъж казва, че АПИ е възможно да не прави най-логичното, т.е. да отвори обществена поръчка по смисъла на духа и на закона, за да избере най-подходящите изпълнители, които да освоят нашите пари, а казва, че е възможно да възложи дейностите по изграждането на своята вътрешна фирма Автомагистрали. Последната няма капацитета да направи такъв мащабен проект и се нужда от подиспълнители. Тъй като обаче буквата на закона забранява на Автомагистрали да има подиспълнители, тя си не има доставчици. Да, всички знаем, че тези доставчици са подиспълнители, които в крайна сметка не носят никаква отговорност, избрани са без конкурс и по на държавни чиновници. Но за сметка на това, магистрала още нямаме. Знаете ли обаче какво имаме? Имаме над 1 милиард лева раздадени като аванси на тези доставчици. Схемата автомагистрали. Как да спрем да даваме пари за лудо и все пак да имаме пътищата, които ни трябват? Търсим отговорите на този въпрос. Магистрала Хемос е планирана като най-дългата магистрала в България, а строителството и официално започва през вече далечната 1974 година. Днес, почти 50 години по-късно от общата планирана дължина на трасето от 418 км са построени под 200 км. Причините различни, оправданията неясни, резултатите видими. До момента винаги отговорник за изграждането на пътните трасета е била държавата, чието финансиране никога не стига, а качеството винаги е съмнително. Правният мир обаче съществува и друга възможност за изграждането на пътища концесиите. Какво означават те? Концесията е право на експлоатация върху обект от обществен интерес, представен от концедент на търговец-концесионер, срещу задължението на концесионера да изгради и управлява и поддържа обекта на концесията на свой риск. Концесията се предоставя въз основа на дългосрочен писмен договор с определен материален интерес, сключен между концедента и концесионера и според предмета си може да бъде концесия за строителство, за услуги и за добив. Също предоставеното право на експлоатация може да се предвиди задължение на концесионера за извършване на концесионно плащане. Или казано просто частен субект, който да изгради пътя и да го подържа и да печели от експлоатацията му под формата на такси. Така държавата не финансира изграждането, нито пък поддръжката, но остава собственик на трасето. В България тази практика е непопулярна по отношение на пътното строителство, но е факт при държавните летища. София, Варна, Бургас, Пловдив. Този прием може да се използва и в ВИК услугите, железопътния транспорт, въобще във всяка сфера на живота, в която държавата няма нужда да финансира и която може да се отдаде на частен стопански субект. Решение е концесионирането за затлачени обекти, като магистрала ХЕМОС. Отговорите търсим с бившият транспортен министр Николай Василев. В Студиото на ревизия вече е бившият министр на економиката и транспорта Николай Василев. Здравейте, господин Василев. Здравейте. Благодаря, че приехте тази покара. Благодаря. Във видеото преди нашия разговор коментираме концесиите. Концесията като възможен начин на строителство на Магистрали на пътища въобще в страната. Дайте да започнем от начало. Какво означава концесията? Концесията просто означава следното: вместо държавата с държавния бюджет и с оскъдните средства, каквито, които никога не достигат, да строи големи или не толкова големи инфраструктурни проекти, например магистрали, мостове, тунели, ЖП обекти, ВК инвестиции, летища, пристанища и други подобни. Това може да го направи частния сектор с договор с държавата. Договора предвижда, например, магистралата, което е най-популярният пример, да остане публична държавна собственост. Това е важно, но да се оперира за срок, например, от 35 години или друг срок, от частния оператор, който да печели заедно с държавата. Само да уточним собствеността над магистралата на пътя, въобще на трасето си остава в държавата. Просто друг оперира. Да, както летищата и пристанищата, които са дадени вече на концесия, са държ... държавна, публична държавна собственост, но оператора за примерно на летище София или на Варна и Бургас за десетки години е частна фирма. Правилно ли ви разбирам? Какво означава това? Да речем, взимаме конкретен пример. Магистрала Хемост. Не можем да я построим, вече никой не може да изброи колко години. преди ви да сте се родил. Много преди аз да съм се родил. Даваме концесията на инвеститор. А, той с негови пари строи Точно магистралата и след това той от какво печели? Има различни модели. Поне няколко модела. Единият е, както в повечето съседни почти съседни на България държави, се събират тол такси. Събират се такси, на кабинки или електронно, няма значение. Тоест .е. събират се так плаща се за пътуване по магистралата. Така е по мои спомени в а, Гърция, Сърбия, Харватия и други да. държави. И много други, и Италия, повечето държави. Друг модел е, държавата така или иначе събира винетки, така е в а, Унгария, Словения, но там също има концесионирани магистрали в Унгария, със сигурност. И има формула, която обикновения граждани не е разбира, но тя е в договора за концесия, в която се казва така. Ако 30% от трафика минава по концесионираните магистрали, образно казано, 30% от приходите трябва да отидат за концесионера. След това, подръжката на пътя тя се извършва също от концесионера с парите, да. които той получава като такси. Да. Или държавата участва по някакъв? Държавата не участва и това е хубавото. Искаме ли държавата да участва? Аз предпочитам частна фирма да ги прави тези неща. То това е добре. Само, че стигаме до момента, в който концесията е, как да кажем, мръсна дума в България, поради ред политически причини. По ваше време, кабинета на НДСВ се опита да концесионира по строителството на магистрала Тракия и то без конкурс. Нещо се обърка. Какво се случи тогава? Сега, да, почти 20 години по-късно ще ви кажа нещо, което дисциплинирано като участник в тогавашното управление. Не съм клюкарил до сега публично никога. А, тогава бях министр на транспорта и бях вице но не съм бил, бил министр на МРРБ, което отговаря за пътищата. Нали? Така. А, няколко министерства се бяха опитали да концесионират магистралата с една доста изгодна и професионално направена сделка, но другите министерства, включително и аз, не бяха информирани за това. И когато изведнъж изнарадващо за всички и най-много за мен, тъй като аз съм министър на транспорта, а не на културата, нали? се внася решение в Министерския съвет, абе ето концесионираме магистрала Тракия, аз казвам чудесно, но имам два въпроса. По-малкият, за който не се сърдя, защо не знам. Нали? Окей, okay. така са решили, така са направили. А вторият, защо без конкурс, бе, колеги? И аз тогава с една доста остра реч в Министерския съвет, то няма стенограми в момента да се види, и аз спрях тази концесия, защото няма конкурс следващ път мина и без моята подкрепа. Тоест аз съм последователен, нали? Може би съм най-големия фен на концесиите в цялата държава. С малко ще ви кажа колко съм направил като министр. Но с конкурс, прозрачен .е. международен конкурс. Не съжалявате в момента, че сте спрял, въпреки професионалното изработване на концесиите? Значи, то е нощ с две острета. Щяхме да построим автомагистралата бързо, а, без корупция, изгодно за държавата. Тогава цените просто бяха по-низки и тази концесия беше много изгодна като цени. Но трябваше да направят конкурс. И нека пак да го направим изгодно, бързо и така нататък, но не без конкурс. Добре, продължаваме сега на там. Повтаряме постоянно, че проблемът на строителството на пътища на магистрали е недофинансирането на системата. Те нико парите никога не стигат. Само, че гражданите знаят, че другият голям проблем е некачественото строителство. Кой ще контролира строителя, т.е. концесионера, начина по който изгражда и начинът по който поддържа след това пътя. Ще ви кажа няколко неща. Изследвал съм тази тематика. В Западна Европа, нали да оставим Източна Европа и Балканите. В Западна Европа има изследвания, че когато частният сектор строи, например, концесионер, 80% от строителството е качествено в срок и в рамките на предвидения бюджет. 80% от случаите при обществените поръчки в България, в Западна Европа, при държавното строителство е 20%. 80% не се включва в срок, не е в бюджет и е некачествено. За справка, Дунав мост 2 беше построен с 4 години закъснение и по мои спомени с 80-90 милиона евро над бюджета. Ето така строи държавата. Държавата парите и текат през пръстите, не, спазва, не може да спази срокове и качеството е слабо. Ясно ни е на всички горе да узнаем знаем държавата как управлява процесите в стопанския си, си живот. Въпросът е, няма ли същата да тази държава да контролира концесионера? Тоест, при едно разбирателство под масата между концесионер и държава, може пак да стигне до тук. Сега, теоретично всичко може. Обаче, ако се направи прозрачен международен конкурс и се сложат високи изисквания, например, концесионера не да е една фирма от моя роден град, например, която не е правила концесия. Очевидно и не знае как се строят магистрали или знае, но не е правила концесия. Или да е автомагистрали, да речем. Нашата да, държава, държава без конкурс с инхаус и така нататък. Другия вариант е да се каже голяма фирма с оборот, еди колко си много голям, която е правила концесии в поне две държави. Това не може да е Квартална фирма, нали така? Mm -hmm. Що ми в, в. Примерно в Германия и в Испания има концесии. Значи, в Германия и в Испания има фантастични магистрали. И ако същия той концесионер дойде да а, прави концесия на Хемус, Черно море от Румъния до Турция, mm -hmm. отсечките до Виден, до Русе или до Македонската граница, аз бил като гражданин, бих бил много по-спокоен, че те ще го направят по-добре. Отколкото всеки държавен чиновник. А съвсем отделно, нека държавата да се го контролира, няма проблем. Но държавата с нищо не ми е показала като човек, който си чупи колите по пъчтата, че може да строи качествено пъчтата. Казахте международен конкурс. Това означава ли, че могат да участват и компании извън България? Гигантите в Европа, в света, въобще Китай в момента, много сериозно се намесва на този пазар. Ако ме питате мен, трябва да направим само конкурси, където могат да участват всички успешни световни фирми. Най-добре е да има опитни концесионери с огромен размер и които са доказали със своята работа десетки години назад, че са на световно ниво. Може ли да се разваля такава концесия? Да речем, избраният концесионер не си изпълнява задълженията, не, не, не поддържа пътя правилно, построи го, не, не го но не го поддържа, поддържа го с забавяне, решава да, да увеличи взиманата такса без това да е предварително записано в договора. Може, това го има в концесионния договор. Ще, ще ви дам пример преди близо 20 години вече концесионирах летищата във Варна и Бургас. Ето ги новите терминали. Те са съвсем различно поколение, отколкото старите терминали, които са така по-скоро на Втората световна война тип терминали. Вярно е, че бяха построени с закъснение, но са хубави терминали. Ако концесионера беше казал, ами сега, аз независимо, че ми го има в договора, следващите 100 години няма да построя нови терминали, държавата може да търпи известно време, а на накрая да каже отивай си, ще дойде друг, който ще ги построи като хората. Ти ще си платиш всички неустойки, както е по договор. Според вас би ли имало интерес от големите европейски компании за, за строителство на, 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 на пътища в България? Хората обикновено казват, ние сме малка държава, малък пазар. Не сме чак толкова малки. А, Унгария по територия е по-малка. Само, че от магистралите са концесионирани и са по-добри от нашите. Що са по-добри? Ми, защото са по-добри, нашите, що не са добри. Защото като ги строи държавата с инхаус, поръчки и с многомилиардни аванси, очевидно няма да ги построи като хората. То, то се вижда. Ще успее ли концесията като философия на изграждане на, на, на пътища и магистрали да ни, освен да го направим по-бързо, защото очевидно частният инвеститор ще има стимул да строи по-бързо, за да почне по-бързо да получава да. обратно средства. Това обаче няма ли да ускъпи процеса? Г генерално. Докато се готвих за преданието, видях мнение на експерти по темата, които, казат, които се опасяват, че, че това може да дигне цената на строителство на километри. А, Ще ви кажа следните неща. Първо, нали, преди малко се разбрахме с вас, че автомагистрала Хемос, например, не е построена горе-долу от детството на вашите родители, може би. Да. А, Другите магистрали, аз, аз съм от Варна. И откакто съм се родил, чувам за някаква автомагистрала Черноморе. Откакто съм се родил, чувам за нея. Да, Варна. И къде е тази магистрала? В смисъл, за моите внуци ще има ли такава магистрала? Не знам. А държавата сега, като строи ефтино или както ще да е, да, нали, да, да оставим на страна злоупотребите. Що сме на 100 някое мяс... място по света на, по качество на пътищата? Защо ходим в някакви други държави, които са толкова по-напред от нас? Защо ни е срам? Аз умирам от срам. Като виждам по какви ще шофираме ние, и като излезем в чужбина, за какво чудо става дума. Защо? Най-тъпите ли сме ние ами отговор е, защото държавата толкова може. Това няма да се промени и след 20 години няма да се промени. Най-добре е държавата, без да даде нито един лев от бюджета, нито един. Да конционира всички магистрали тази година, например, и да са готови до края на мандата. До края на мандата може да се построят. 500 км 500 магистрали. Без държавни пари. На когото ни му харесват чуждите, гадните капиталисти да печелят от магистрали, да кара по селския път до види, ако иска. Звучи много логично всичко, за което си говорим, обаче само си говорим за това нещо. Последните 10-15 години, аз поне от както се занимавам според вас каква е причината държавата да отказва да, да отдава стопанска дейност на, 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 на частни субекти не е само в, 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 в пътното строителство навсякъде, а предпочита да го запази за себе си. Ще ви дам няколко причини. Едната е посткомунистическа. Хората, които вярват в държавната комунистическа економика, не искат да виждат никаква приватизация на нищо. Те искат държавата да, да управлява хотели, магазини, ресторанти като Балкантори все едно време и магистрали и заводи. Те това искат. Това са да ги наречем комунисти. Вторите са. Политиците предпочитат те да държат ръчките, те да правят обществените поръчки, да си кажем истината във вашето предаване, те да вземат многомилиардните рушвети за големите държавни обществени поръчки, а не да дадат на частния сектор, където няма да има рушвети. Това е много сериозна причина. Ето, казвам ви истината. И третата причина е непрофесионализъм и некомпетентност. Ако човек не е произнасял думата. Концесия през живота си, не знае какво е това. Как очаквате той да развее разве знамето и да концесионира магистрали? Ми той не знае. Сегашното поколение политици не са произнасяли думата концесия на магистрали през живота си изобщо. Вие сте економист, финансист, занимавате се активно и в момента с частен бизнес, с инвестиции най-вече. Колко, колко е важна развитата транспортна пътна мрежа за економиката на една страна, генерално? Ние постоянно си говорим за това колко е важно да имаме магистрали, защото това по някакъв начин ще увеличи обема на нашата економика, само че хората не разбират причинно-следствената връзка. Важността е колосална. Аз съм от Северна България, аз съм от Варна и моите повечето роднини са в Северна България. Ако сте пътували в Северна и в Южна, преди 20 години имаше малка разлика между Северна и Южна. Варна беше много напред тогава, по-модерна. Южна България не беше много напред. Автомагистрала Тракия обърна мача катастрофално. Целият растеж на економиката, инвестиции и работни места се случва така в траекторията на автомагистрала Тракия. Северна България става все по-зле. Разликата е потрясаваща човек като мине Балкана в някоя посока. Северна България е тотална щита, защото няма магистрали. Аз ви казвам, че за един мандат трябва и могат да се построят на концесия следните магистрали цялата хемос София Варна. От Доран Колак до турската граница Черноморе. море. Отсечката до Видин а, сигурно е 100 и няколко километра. Отсечката до Русия е близо 100 километра. Македонската отсечка е малка. Всичко това за един мандат. Защо не го направим това? Без държавни пари. Защото сме некадърни. Добре. Накрая, а, все пак, освен а, професионалист, сте бил и политик. Не мога да не издам един политически въпрос. Имаме вече правителство имаме предположение за нов бюджет. Асен Василев вече каза какво очаква. В същото време, последните два дни виждаме едно, как се казва, раздиране на, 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 тъканта на тази изглобка, така я нарича, то не е коалиция. Очаквате ли, като си говорим за един мандат, очаквате ли въобще да се стигне до един цял мандат? Фен съм на правителствата, които си изкарват пълните 4 годишни мандат. И пожелавам на България, трайно, както по наше време, да влезе в цикли с цели мандати. Значи това с безкрайен брой избори, безкрайен брой правител... служебни правителства е ужасна работа. А... Цялата ми политическа кариера е минала 8 години в коалиционни правителства. Второто много трудно. С а, левицата ние бяхме безкрайно различни, по-различни отколкото сегашните политици си мислят, че са. Но е въпрос на култура, възпитание, на стискане на зъби и на това, че националният приоритет е по-важен от това как се чувства човек лично. Сегашната конфигурация, в която една половин парламентарна група с 30 и няколко депутати взема 98% от властта в държавата е нестабилна. Това не е модел, който може да изтрая много и от него не печелят нито първата, нито втората половинка парламентарна група, нито третата парламентарна група. Така не става. Добре, благодаря ви. Николай Василев ни беше на гости по темата за възможното концесиониране на строителството на пътища. Сега реклами и след малко се връщаме с нещо много любопитно. Ревизия продължава. Аз съм Юрдан Бързаков. Следва рубриката ни Бизнес Дайджест. В този сегмент чувате най-важните новини от света на економиката и бизнеса. Започваме с новина от България. В четвъртък депутатите в Комисията по бюджет и финанси към Народното събрание приеха новите правила по бъдещия избор на нов управител на Българската Народна банка. Както зрителите на ревизия добре знаят, сегашният гуверньор Димитър Радев е си мандат и в момента изпълнява дължността, само защото в предишните къси народни събрания депутатите така и не успяха да изберат нов управител. Именно това ще опитаме да коментираме и сега. Защото изборът на гуверньор на БНБ не е партийна битка, битка на его или мерене на тежест, а критично важно за финансовата система решение. Гуверньорът на БНБ е шефът на банковата система, казано образно и грубо. И неговата роля по приемането на еврото ще бъде незаменима. За това е изключително важно кой е той. За съжаление, предишният опит за избор, когато кандидатите бяха депутатът от продължаваме промяната Андрей Гюров и бившият депутат от има такъв народ Любомир Каримански, се превърна в фарс, в подигравка с институцията на БНБ, родена само година след освобождението. Най-важното нещо, което следващият управител трябва да извърши е да прокара България по пътя от ИРМ-2 в активен действащ член на еврозоната. За целта той трябва да убеди хората във Франкфурт, Европейската комисия и цялата еврогрупа, че България е готова. Особено трудна тази задача става от самопоставената и неизвестно дали възможна дата за присъединяване 1 януари 2025 година. Банките обратно на общото мнение не работят толкова с пари, колкото с доверие. Не е ясно колко доверие ще има ЕЦБ на човек, който има практически нулев опит във високото банкиране, като предишният номиниран от продължаваме промяната Гюров, или на човек със съмнителна репутация в своите дни на високо банкиране, като Каримански. Ние тук в ревизия ще следим много изкъсо процедурата по избор и както винаги ще заявяваме своето мнение ясно и високо, защото БНБ е на всички нас. Сега една новина от братския Албион. Знаете ли, че Англиканската църква си има свой собствен пенсионен фонд? Има си и той огромен, управлява активи за над 10 милиарда британски лири или почти 14 милиарда долара. Е, вчера този фонд обяви, че ще изтегли своите инвестиции от британско-нидерландската петролно газова корпорация Shell. Надявам се, че разбирате какво ви казвам. Англиканската църква инвестира в петролни гиганти. Или инвестираше, преди да изтегли парите си, като причина за своето решение фондът изтъква, цитирам, недостатъчното развитие на плановете за привеждане на стратегията и за развитие в съответствие с целите за ограничаване на глобалното затоплене до 1,5 градуса по Целзий. В същото време инвестиционният фонд на Църквата обяви, че излиза от всички газови компании, в които Църквата участва. Църквата ще следи не само за науката, но и за ветите на нашата вяра. И в двата случая сме призвани да положим усилия за постигането на климатична справедливост, се казва в съобщение на кентърбарийския архиепископ и глава на англиканската църква Джастин Уелби. Разказвам ви всичко това не просто заради факта, че инвестициите на църковните деятели винаги са любопитни, а и за да направим пореден намек към България. Пенсионните фондове очевидно могат да инвестират не само в нискорискови активи, като германски държавни облигации, но и в изключително печеливши компании. За целта обаче държавата трябва да позволи на фондовете свободата на инвестицията, а на осигуряващия се правото да избере как да се инвестират средствата му. Щом англиканската църква може, защо да не може е и българската? И така, това беше ревизия за днес. С вас ще се видим отново в понеделник в 18:20. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро.